сега като след тези първи, така да се каже, неща, които сте направили заедно, ти как се чувстваш? Има ли какъв е трепета? Децата като гледаш въобще за теб тая награда? Честно казано, даже сега малко ми настръхва и така главата. Предполагам, че... Много е яка емоцията. Не съм предполагала, че ще се чувствам дори толкова пълноценно, пълна. предполагам. Душата ми толкова пълна. Аз даже забравя някой път се запиша участията. Допреди се вълнувах това, какви участия ще имам, пак нали сещаш? Нали, сега вече, да, сега този период е... Сега, между другото, имам някакви участия, обаче аз само си мисля къде да ги водя. Ето сега на събора на овцевъдите. Нашо дете ще открие събора. 4 годишна мине. Доста голям събор е там и много хубаво, че ще участвате. Навсякъде, където мога и където чуя, в моята глава е всъщност как децата да са част от това нещо, а не аз. Много идеи имам. Имам идея, едно, че да им правя срещи с изявени изпълнители. Нали? Те трябва и да поотрастват и да са по-постоянни, за да имат интереса да се докоснат до такива хора, защото сега са повечето такива по-мънички, нали, още са трепетите, като излизаме на сцената, да си изкараме песничката и нали, всичко да е топ. Моята идея е да правя концерти, ако щеш, цяла поредица ако щеш в България да се направи Пей с Ваня Вълкова, примерно, и децата от фолклорно бъдеще, от различни музикални училища, да ги срещаме, да ги провокираме, да се конкурират в добрия смисъл. Имам идеи за много неща. Там тази школа, тази база, която някой ден, дай Боже, да сме живи и здрави, да я открием, тя ще за кога се планира всъщност? Или нямаш представа? 2-3 години ще минат. Нали? Няма да е толкова лесно, защото това са неща, които стават бавно, ама проекта не случайно го направих да има зала за изяви, да имат децата място, където нали, непрестанно дори пред родителите да правим някакви постоянни концертчета, за да виждат те всъщност как се развиват тези деца. Много идеи имам, аз не мога да се подредя в момента да ги кажа чак. Но изцяло фокуса и енергията ти са насочени там. Сега мога да споделя, макар че ще избързам, 1 година на 1 октомври, когато ще бъде 1 година на фолклорното бъдеще. Първата годинка на нашето фолклорно бъдеще, аз имам идея да направя един концерт и Петър Алчев да е на концерта и не само Петър Алчев, ми пак така с този екип от хора, с които аз съм направила, нали, има музика, да направя един концерт и децата и аз да пеем заедно на този концерт. Децата да пеят с този екип, който всъщност е, нали, мога да кажа, моя екип, защото той е точно така. Пък това къде го има? В смисъл, няма го име, но то затова е много аз на 8 години да ме пуснат да пея примерно за моето време, пак така, оркестър Тракия. Мале. Нали? Да. И реално погледнато, наистина никъде другаде няма как да се случи това нещо. Тоест никой друг не го предлага това. Не знам дали е удачно и уместно да го кажем, но всичкото това си го самофинансираме. Всичко е уместно да се каже и е много хубаво да се каже даже. Нали, защото и това е важно да го кажем. Естествено, че е важно. Да го кажем. И аз го правя, и ние го правим, ако мога така да кажа, защото аз не го имам за бизнес. Аз го имам за осъществяване на моята мечта. Сега чак ми се доплаква, знаеш ли? Искам като се обърна един ден... Те ще са сълзи от хубаво. Да. Така че... Искам като се обърна един ден да се почувствам не просто, че съм оставила песни и музика, ами, че съм оставила нещо, което е причина да има и други като мен. Говоря в момента наистина така отвътре. Аз благодаря за което. Аз съм сигурен, че е така. От това, че след мен има още такива хора, които не се спират, да съм аз нещото, което ги е накарало да го правят. То в момента има такива изпълнители, в които си успява само с песните си успява да запалиш искрите им и да ги поддържаш, а пък какво да говорим с школа, в която още от съвсем ранна възраст. Ако в нашия бранш има много неща, които ни разединяват, не знам дали е добре да отварям тази тема, но няма да изпадам в някакви детайли. Ти знаеш.